Sлагай това в устата, дядо. Лапай. Лапай, не бойся. Капачите от шарената сол. Като с чинията. Хайде, дядо, лапай. Солено ли е това? Какво е? Екстра ли? Лишанката той. И пак продължава обаче. Гадно е. Гадно е, ама му е интересно да видиш. Ма в това там, ако го отвори вътре имаше сол, нали? Бял. И пак с пръстчета. Средното пръстче с него. Да. Какво, дебнат ли те, дядо, да те снимат?